Никола Хайпер, здравей! Много се радвам, че дойде да си говорим за пишки. Как си? Къде си, бе? Чакай да ви се покажа нещо. Видяхте ли нещо? Имаш ли за ядене? Абе, мути. Я вижу, брат. Я вижу, брат. Конска луканка, брат. И една. И една, брат. И една, брат. Ау. Ау, момчета. Момчета. Ау. Ау, момчета тук. Те стаси. Те да ги играя. Такъв двор. Се сещам, някои мацки го правиха, като бяхме на по 14-15 години, взимаха си прекалено малки бански, или сутиени, или потници, за да изглеждат по-големи циците. И беше много ме интриг. И аз си бях казала тогава, мале като ми пораснат циците и аз ще мога да правя така и те така и не пораснаха. И че ли си го правила това нещо, човек? Заклевам се, това е нормално. В смисъл, аз знам на всичките ми приятелки циците им как изглеждат и как се усещат. Напълно, в смисъл, ти просто седиш така и не знаеш как става, но с някой брат имаш бахте, в смисъл просто да отидеш по някаква мацка, някой твоя приятелка и с някой човек много яко ти изглежда циците в момента и всичките до една са някакви скива и пипни. С някакъв сигурна лице и така от куртуазия и тя някаква да бе брат пипа и ти просто отиваш и... Meanwhile. Видите ли идеята? Ти си роден, цокал си от цицата на майка си, но не можеш вече да цокаш цицата на майка си, защото си пораснал. Ти си възрастен. Вече циците на майка ти са забранени за теб. Това не е правилно, това е дипокомплекс, това е за обесване, за убиване с камъни. Никога един мъж не трябва да обича майка си по сексуален начин. Трябва да обича безкрайно много като син, който обича майка си, както аз обича майка си. Но всяка друга жена, циците на всяка друга жена са абсолютни. Те трябва да бъдат усмукани. Трябва да измучат всяка капка мляко в тях. Обичате ли да гледате някой момиче в очите и да й казвате така: здрасти, как си? Квартала, седим долу, нали, и става към 10 нещо, обаче става тъмно, обаче сме нали, долу, обаче знаем, че ако се качим горе, нали, се приберем, нашите няма да излезем пак. Да. И на мене много ми се ребрата, разбираш? Аз съм примерно 5-ти клас, има и много ми се ребрата. Да. И се чудим къде да се рем, т.е. къде да се растане. И влезнах в един вход на първия етаж. Гледах да няма никой. Свърших си работата възможно най-бързо. Избърсах се. И бегом се. И един мой приятел после влезна се да види вътре какво става. И нали знаеш, че хората си остават чехлите отпред. Да. Пред самите врати. Ми взе един чехо братле и го размаза навсякъде. Абе ти ти манипулатора гаден, бе! Ма не му ми говориш така, ще те блъсна с кола, бе. Чакай малко. Но ще те блъсне ми, виж как ми говориш! Добре, извини ми се, ние че нямам право. Чакайте и да звънна на баща ми.
Ало, татко, здрасти. Да. Ага. Абе, ще може ли да ми пратиш по пощенски гълъб 10 000 евра? Да имам, бе. Еми да. Нуба не знае. Ти ми изхранваш. Охрана, да, и да дойде някой долу и да ми измие аудито. Точно така. Най-ми някой тук да дойде и да го измие пред хода, да. И му плати, че аз нямам пари. Още не са и превели пенсиите. Абе, пенсиите, викам, не са ги превели, бе. Прати 10 000 евра и да изкарам до утре. Да има някой лев така. Айде. Жив и здрав да си. Да. Айде, да. Това е нов телефон, китайски. Не сте виждали такъв, нали? С толкова копчета. Нема и да видите. Да. Майя, само едно искам нещо да ти кажа. Обичах те някога. Само държа да го знаеш това нещо. Някога те обичах. Наистина, ти ме нарани и ме еба в гърба. Ти още го мислиш това, бе? Няма ли друга жена за тебе? Какво означава това? Ама то, че други жени има около мене, винаги ще има жени. Ама аз държа просто ти кажа, че някога те обичах. Просто исках да го знаеш. Та за всяка жена ли го казваш, ли? Не, само на тези, за които мисля. Аха. Какво смислиш, ще лъжа, ли? Ти няма да сложиш някаква по-нормална тениска или... Колко да е по-нормално камуфлаж, аз съм войник, мъж, специален кът за тебе. Това се е пускаме, май. Къде се пускаме? Чупи се стола, брат. Тогава си мислих, че... Чат, сега ще ви демонстрирам как се бие жена. Жена! Ела тук, трябва да направя нагледна демонстрация. Ето, тя си знае. Готово, марш. Ами да. Така! Стара Загора. Изгубих всякаква емпатия към протагонистите в нашата история. Болен и кура за Стара Загора. Стара Загора е град прочут с, как да се изразя най-добре, лесно влюбчивите си жени. Особено когато станат студентки и се пръснат по България, особено в София, особено в студентски град. Лесно влюбчиви, но с венерически болести. Не говоря от опит на приятел говоря. Приятелю от Стара Загора, ти, който приятелката ти в момента е студентка в София. Обещавам ти, лапа пишки. Обещавам ти. Не се лъжи и я зарежи. Ти си в Стара Загора, тя е в София. Всеки ден се чувате по Дискорд и ти казва, че всичко е наред и всичко е мега скучно. От време на време излиза само с приятелки. Лапа пишки. Обещавам. Чисто от 13 са. Аре, дай му една страна. Ще за мей! Ще за мей! Клип дате, ужас! Нормално ли е да не се къпя с месеци, като помириша потната ми мишница, се кефа много? Прегледай се. Наистина се прегледай. Смисъл, просто посети някой професионалист. Момичета, размера важен ли е? Да. В смисъл, I guess. Ама не да е прекалено... Да, ама не дей, че да се наранявате сега или да плачете, примерно, защото ви е малък. В смисъл, и аз нямам гърди, се тая, да не ви пука. И аз обичам големи бургери. Какво обичаш? Какво? Обичам големи бургери. Казах. Да. XXL. Някой ми е фърлял пари, бе, брат. Гледай. Някой ми е фърлял, вижте колко единички, брат. Колко са? 3, 4, 5, 6, 7. $7.
Чакай, бе, ко свириш, бе, броя пари, бе, човек. Не съм много сигурен дали е на Пепси, ама мисля, че е на Пепси. Чат, ако не слушате, ще ви давам на полицията. Това е Лас Вегас полицията. Ако не слушате, директно ви даваме. Въй, тъс как ме удари с камшика, брат. Направо ми запали газа. Мани! Тъс как ме изшиба, чухте ли, бе? Кенсълна, ма, брат. Вах какъв. Сако е отпреди там, ще мина и ще му кажа да го духа. Его, мръсния смутаняк. Виж го, виж го, виж го. Его, той е кенсъл на, брат. Ко махаш, смутаняк? Кенсъл на трипа. Да го духаш, Енджел, да го духаш! Свърши, тапанар! Да го духаш! От София ли? От София ли? От София ли? От София ли? Айде да казвай. Каза ми, даже и пращам гласово, братле, и викам, извинявай, забрави си нещо. И тя като ме пита кое, и аз казвам, мен. Убий ме, убий ме, убий ме, убий ме, убий ме. Да. Ония маняк ще умре още 12 000 пъти, другия маняк ще се тютне мега много дете в него и ще отиде ще ги ебе в ушите всичките леки. И накрая ще се окаже, че ония другия маняк, дето да пусна на първия маняк, а третия маняк го налази, ще се окаже, че той е най-големия маняк, братле. И когато истинския маняк излезе, брато, от дупката, а другия маняк, дето бяха приятели, вече не са приятели, защото е маняк на маняка, ще стане маняк лек. Разбрали? Да. Маняка... За кой от маняците говориш обаче? Да се уточним тук. За най-големия маняк. За най-големия маняк. Да. Е повече от маняк. Да, точно така. И прецака маняка, нали? Абсолютно. Който си беше хванал един маняк да си го тренира, брато, обаче ония маняк има друг маняк в него, брато, който е най-големия маняк всъщност. Обаче, някакви лапица, дето сте играли лига, като сте били 10 годишни, не сте постигнали нищо и после са прехвърли да играете истинската игра, брато, и там не сте постигнали нищо, няма да съм мялка тук. Маняк, аз като бях на 10 години, изнасилвах педофилите в парка, маняк. Съзнават, днеска бях в мола, във Варна. И лапета там. Аре, брат, дай една цигара да изпуша яде, ама тя не са гълта, тя трябва да е гълта, же. Някакви работи, брат. И просто ми идва да отида да им набия по един шамар, да им вземат цигарите и да им кажа, я се приберете да отваряте учебниците във вас, човек. Нямат ли си родители тези деца? Мъжкият член пораства ли, ако се яде бамбук? Да, пораства. Аз имам една специална рецепта. Значи, ма тя е много специална, окей? Има, значи, бамбук, оцет, прас, домат и такова гъбички, такива гъбички имаш по краката, само че трябва, нали, с малко количество само, за да не се заразиш. Стриваш ги, това го правиш на паста и си мажеш хуя с него. Става инсейн. Моят пенис лично, след Маруля чаленджа, 30 Day Маруля чалендж като правих, понеже пениса ми беше само като бобче, след като направих този чалендж, нали, пенисът ми беше буквално като едно бобче, братле, даже почти като грахче, ама айде, няма влизам в подробности. Това, което направих, е намазах го с тази паста, нали, която споменах преди малко. И пенисът ми на края на чаленджа беше, може би, нещо е такова, когато се втвърди, нещо е такова. От банана или от банана? Сега ще му отнеме сега 10 секунди да плантне. Що като пристигне на място, тогава плантне. Идва, ще покажи!
стана лошо. От конектор. Да! Майка ти. Тихо. Палас, така да е конектор. Звук. Инфо ти давам. Боже, някой да го крикне това отива в компилацията. No fucking way, bro. Това да ни финишна така. Тук е. Мръсна гадна! Ма ви ме да спамихте, бе, сега ще ме инвендът, ще ме убият заради вас. Сега ще ме убият заради вас. Сега ще видите. Но мен не ме, аз съм сигурен. Боже, колко бързо ще го заколя, той говно и ще го изпържа. Бонус ден. О, то го снайпна е там току-що. Само няма да танцуваш след като си снайпнал, помяр! Само няма да танцуваш да лошо, защото сега си имаш ти танците, ламер, обаче в бокс, леле, дали не е откачил, брат? Тя ли как му десиш, защото го снайпна и му танцува, а всякакво стана, Личи си, че Сашко е изграйндил някакви часове от живота си в тази безсмислена детска игричка. Блейкито също строи, правят кулички. Защо просто не се стрелят? Ето, Сашо тук стреля и изпуска, очевидно не може да оцели, не му стига скила. Тук пак се опитва да снапва, обаче не може. Виждаме, редът се дъските, дами и господа, редът се дъските. В момента Сашко е най-отгоре на кулата, Блейки е някъде под него и го търси. Направи го на Хари Потър, сложи го долу под стълбите, положението е Хари Потър. Очакваме да получат поканите си за Хогвартс за децата. Да видим в този момент дали някой най-накрая няма да падне, би трябвало да са на около 700 метра над морска височина на този етап. Стрелят се с снайперите, за съжаление 7.62 по 45 не може да достигне. 121 демидж поема Блейки, Сашко все още е на пълна кръв. Блейки е деморализиран и убит. Беше изключително лесна за Сашко тази игра. Бъде сложно това нещо е въпроса. Как ще изтърва? Обаче искам да е... Брат, какво е това, бе, човек? Моля ли да мана мишката ми къде е? На пари. Искам да е навързано, защото... Това ти го показвам през стрима за леля ми. Да го духаш! Няма ли да ми направиш един масаж, бе?